Нашият екип пристигна на място, за да провери сигналът, който е свързан с организиран превоз на гласоподаватели до секционни избирателни комисии в деня на вота. Пред камерата ни жителката на район Изгрев разкри подробности за сигнала. В днешния ден наблюдавам, така се случи, придружих Леля си до секционната избирателна комисия и бях изненадана, видях един сребрист Ситроен и съпровожда, извежда възрастни хора. За мен това е контролиран вод. За мен явно се оказва някакво влияние върху тези хора. Разбира се, че всеки има право да придружи някой, но когато това се повтаря 2-3 пъти. И аз не мога да разбера, ние пак утре сме същите хора, ние пак че живеем заедно и как е възможно до такава степен подобни деяния. Все пак закона не го позволява. Аз лично недоумявам. Колко души са били в колата? Ами, аз видях трима. Жителката се е обадила на телефон 112 и е подала сигнал за грубо нарушение на изборните правила в деня на гласуването на втори тур.